Посетихме и фирма за производство на парфюмерия от розово масло. Нашата фирма е създадена през 1997 година като предприятие за производство на парфюмерийно-козметични продукти. Тъй като ние имаме уникалната възможност да се намираме в Розовата долина и основата съвсем естествено за производството на нашите продукти са розовата вода и розовото масло, които се добиват от градините около града ни. Изключително полезни за човешкия организъм, за кожата. В цял свят са известни със своите хидратиращи, антибактериални качества, тези натурални продукти, които от години дават поминък на населението в нашия регион. И затова те са и основата в нашите козметични продукти. Българина недостатъчно цени тези продукти, те са по-известни и по-голямо потребление имат извън границите на България. Виждаме, че в последните години, което е особено радостно, сред младото поколение потреблението на продукти на основата на розово масло и розова вода се засилва. Това много ни радва. Преди всичко той има изключително голямо антибактериално действие. След това има редица на действия, които са за стомашно-чревния тракт и за това той се използва доста и в изготвянето на различни лекарства. В същото време той има, бих казала, изключително действие за заглаждане на кожата, за придаване на мекота на кожата. След това ние изключително много предлагаме продуктите на основата на розово масло, които обхващат цялостна грижа за лицето и тялото, като започнем от измиващи, почистващи, дневен, нощен крем около очи. А напоследък доста добре се възприема маската за коса на основата на розово масло и розова вода. И тя ни е даже фаворит, продукт номер едно по продажба и в съседна Гърция, например. Масажният крем е един сравнително нов продукт, който също се използва доста добре вече и в спа-центровите в България. Заповядайте в края на месец май на празника на розите, тогава ще бъде още по-силно уханието.